тези стъкла и да продължим да правим тераси, ако си пожелаем да направим тераси и верандичка. Ще се получи много хубаво, само че ще отнеме малко време. Тук има още един съвет. Ако искате да си спрете на пауза и го прочетете. Ето. Ще трябва да сложиш блокче стъпало до обикновено блокче, а когато стъпалото е готово, трябва да го унищожиш обикновеното блокче. Ако искате, вие си го допрочетете. Добре. Тук има друга къща, на която се казва Шато де Решкюр. Много странно име. Но, какво? Така са го кръстили. Ето, вижте я. На нея не е показано как се строи, защото е доста голяма и дълго време ще се строи. Това само има картинка на нея и идея от този строеж. Работи с естествения пейзаж, за да създадеш наистина уникален дизайн, а за да е по-впечатляващо изгради издигнат вход. Ето го издигнатият вход. Както виждате. Да преминем към следващата къща. Като гледам, това май не е точно къща. Прекалено е голямо за къща. Това е скандинавска зала. Да, не е къща, а зала. Идея за този строеж. За големи амбициозни строежи събери екип, за да си разпределите работата и да приключите по-бързо. Да, това е умна идея, защото това е много голяма зала и трудно ще се построи от един човек. Ще отнеме много време и да продължим към следващата къща. Това е декоративна градина. Ако искате, можете да си я сложите в дворчето, да си направите дворче пред тази къща, която първоначално ви показах. В нея да сложите дворче с басейн, цветя, лампи, дървета и други неща. Нужните материали за това, за строежа, ще са тези. Разгледайте ги. Блокчета, листа, цветя, голфстон, честове и още други торчове има. Да, ето я, вижте, е хубаво, много е готина. Дворчето ми кефи повече. Тук е направено тук е показано как да си направим емвил. Той се прави от 3 айрон блокчета и 4 готови айрон блокчета. Айрон кюбчета. А отстрани как да си направим капак. Той се прави като обикновената врата с 6 дъски, само че наобратно, надолу, не нагоре. Сега да преминем към следващата книга. Следващата градина. Това е декоративна градина. Продължение на миналата. Фонтан. Ето фонтана, вижте, хубав е. Ето го отгоре лабиринт има.